Следващия Жаси! Румене! Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Жасмина и съм тук, за да ви представя най-новият участник, който влиза в сделка или не. Той се казва Верислав. На 31 години има син на 1 годинка Митко. Артистичният му псевдоним е Фреди. Той вече ми прави разни смешни неща и искам да дойде тук в нашото студио. Всички да го аплодираме много бурно. Фреди! Фреди, ти си актьор, така че ще те оставя сам да се представиш на нашите зрители с няколко изречения. Уважаеми зрители, аз тръгнах от далечния северозапад, преминах през Петрохан и Джинци. Там си купих кисело млеко, за да дойда тук, в студиото на Сделка или не. Уважаеми зрители, аз съм човека, който гълта ралници вместо мекици. Професор, доктор, старши научен сътрудник, летец, академик, космонавт, генерал, редник, генералисимус, режисьор, актьор, куфражист, монтажист и футболист. Верислав Димитров Ферди! Благодаря ти, страхотен си, можеш да вземеш своето място. Скъпи зрители,